яворовци сме дошли да поздравим баба Станка Ганчева с 100 годишния юбилей и нека най-напред да й поискаме прошка. Баба Станке, прощавай! Ако сме съгрешили, прости ни! И от мене, бабо Станке, и аз искам прошка. Ако съм те разсърдила нещо. Станке, честит юбилей. Да. Знаете, честит празник, честит юбилей. И ако сме... Не съм. Аз съм и такова. Нямам коя съм, няма знаеш коя. Здрава, още годин Дай Боже. Баба Станке, давай, ако някой не видях, той да Станка. Няма